За уводни думи ще поканя на сцената госпожа Карина Ангелиева, заместник министър на образованието и науката. Моля, заповядайте. Благодаря, Влади, скъпи гости, скъпи ученици, жури, приятели, колеги. Днеска е един страхотен ден, не само защото е слънчев и пролетен, а защото завърши поредното издание на Националния конкурс Млади таланти. И ние сме събрали, мисля, тук ни от най-смелите ученици. Защо трябва да си смел, за да се занимаваш с наука? Защото не само трябва упорита работа, но в този конкурс, който е един от важните инструменти на Министерството на образованието и науката да помагат креативното мислене и творческите умения на учениците, този конкурс е изключителен, защото вие трябва да покажете вашите умения и на обществото, вашите умения на медиите, вашите умения на останалите. Това не е една, как да кажа, анонимна олимпиада, в която всеки измерва своите знания, но това е едно състезание, което е открито към всички останали. И вие проявихте изключителна смелост да кандидатствате със своите идейни разработки, със своите научни идеи и бих казала с някои мечти, вероятно, които някои от вас са искали да реализират. Сигурна съм, че зад вашето това, че стои нещо друго. Предполагам, стои подкрепа от вашите приятели, но на първо място от ваши учители, от вашите научни ръководители и предполагам от вашите родители и семейства. Това е нещо, което всички ние трябва да разберем и да подпомагаме. Нашите млади таланти не могат да се развиват, ако ние не създаваме условия за това и околна среда благоприятна за вашето творческо мислене и развитие. Трябва да се чувствате свободни и да рискувате. Колкото повече човек на млади години рискува да прави научни изследвания, да търси, да се проваля, но пак да се изправи и да пробва, толкова по-голям и значим успех ще постигне като опитен изследовател. Много ми се иска тези от вас, които сега тръгват по тази кариерна пътека, да я запазят, да я развият и да ви видим всъщност сред нашите млади учени и докторанти някой ден в Българска академия на науката, в нашите университети. И съм убедена, че вие ще ни прославите и България, както в Европа, така и по света. Конкурсът на млади таланти е една прекрасна инициатива, която се развива в рамките на Европейския съюз. Всяка една държава членка има такъв конкурс млади таланти. То е именно за насърчаване на научното образование, на научното мислене и да популяризира науката сред обществото. Заради това днеска не само ще обявим победителите, не само ще наградиме тези прекрасни млади хора, аз гледам натам, защото мисля, че всички се състъпват натам, но ние днеска ще ви дадем и още едно домашно. Съжалявам за което. Вие трябва да разпространявате и да се хвалите с вашите постижения сред вашите съученици и приятели. Трябва повече млади хора да участват в наука, в иновации, в това да помогнат на околната среда, да помогнат на нашите градове да бъдат по-умни, да помогнат да запазиме нашето биоразнообразие, да помогнете да дадем по-качествена храна или да ни предпазите от кибератаки или как да използваме блокчейн в земеделието, например. Вие имате огромна отговорност. Ние се нуждаем от вас, за да може да популяризирате не само в София, в Пловдив, във Варна, Бургас, Русе, Габрово, разбрах, че Кърджали, основно тези градове са тази годишните участници. Вие трябва да популяризирате в цяла България, че това е пътят за модернизиране на образованието, а именно проектното мислене, креативното мислене, предприемачеството. Още нещо ще кажа, като един от хората, които мисля, че започнах с този конкурс и с един от вашите лауреати, който сега движи целият конкурс и стои за това начинание. Той беше някога лауреат като вас, Коста Делчев, и си спомням още тогава, преди 15 години казвах и днес ще го кажа. Това, че вие сте се класирали на това състезание, вече е награда за вас.
Това, че някои даже се класират на европейското състезание, е награда за вашите учители и преподаватели, една наша награда за нас, хората, които се опитваме поне малко да ви помогнем, защото вашия труд с и вашите усилия, аз трябва да го кажа. Никой друг не ви е помогнал, вие сте помогнали на себе си. Моля всички ваши преподаватели и учители, които днес тук да са с вас, да знаят, че освен опори труд, ние трябва да помагаме на нашите деца в днешно време да развиват и едно самочувствие. Има нужда да помогнем на нашите деца да бъдат ангажирани, но и да бъдат със самочувствие и спокойни, да не ги стресираме постоянно. Това е нещо много важно, защото динамиката на обществото е достатъчно стресираща. И накрая не мога да спестя огромната си благодарност към екипа в Министерство на образованието и науката, към дирекция наука, която прави всяка година това възможно. И искам да ви помоля всички да поздравим и да ръкопляскаме на невероятното жури, което имахме тази година. Искам да споделя още нещо с вас. Надявам се, че това ще е до някъде една изненада за медиите. Медиите са нашия много важен участник в това да покажат една различна България, да покажат положителната новина на деня. И това са именно тези млади деца в залата, които са бъдещите млади иноватори на България. Тази година имаме щастието да домакинстваме Европейския конкурс за млади таланти. Така че септември месец всъщност България ще се превърне в дом на всички млади учени от Европейския съюз, но извън него очакваме гости от над 40 държави. Така че ще имаме шанса не само да видим знамето на България на този конкурс, но ще имаме шанса и вие също така, обръща се към вас и каня всички млади таланти днес тук да присъстват на състезанието, да дойдат да се запознаят с постиженията на тяхни развици от други страни. Защото трябва да сме отворени към света. И тук имаме добри таланти, но добри таланти има и навън. И ние трябва да ги познаваме и да създаваме приятелства, които ще останат за цял живот.